Това пълнолуние е време, в което да научим повече за себе си, за нуждите си и какво можем да направим, за да внесем онази искра на щастие в живота си. Насладете се на това събитие и се свържете с енергията на Луната, за да намерите начин да изразите себе си. Пълната Луна в Риби ни подкрепя с интуиция, телепатия, въображение и чувство на единство с всички. Той ни помага да излекуваме своите емоции и да усъвършенстваме своите мечти и интуицията си. А днес аз подготвих за вас тези позитивни утвърждения, които ще ви помогнат да се свържете по-лесно с енергията на пълната Луна в Риби. Може да слушате този аудиозапис докато шофирате, докато вършите ежедневните си задължения, докато спортувате. И нека да започваме. Повтаряйте на ум или на глас след мен следните утвърждения. Аз мога да се справя с хаоса по начин, който ми дава спокойствие и уравновесеност. Моето въображение се активира и провокира нови положителни възгледи за живота. Аз се чувствам духовно удовлетворен и щастлив. Аз преживявам умиротворението от универсалната любов. Аз съзнателно и постоянно изживявам блаженство от любовта в себе си. Живея съзнателно живота си по начин, който не вреди на другите. Доверявам се на висшата сила, която успешно да ме води през моят живот. Аз привличам, разпознавам и прекарвам времето си с тези, които вървят по духовен път, подобен на моя. Аз мога да разбера защо другите са там, където са, без да ги осъждам. Цялото ми чувство на безпомощност бързо ме напуска. Аз освобождавам онова, което вече не ми служи и не служи на най-висшето ми благо. Отворен съм за напътствия, прозрения и помощ от моите водачи, вътрешни учители и ангели. Моето въображение се активира и провокира нови и положителни възгледи за живота. Вярвам, че всичко, което се случва в живота ми, е за мое добро. Аз безусловно обичам себе си и другите. Благодаря ви, че бяхме заедно и днес. Ще съм благодарна, ако се абонирате за моят YouTube канал или го препоръчате. С обич и благодарност и с пожелание за един прекрасен ден!